Използвайте своя техника, за да установите в себе си отпуснато състояние на съзнанието. Заявете, че ще изпълните тази медитация, за да направите трансформацията на Земята по-положителна и хармонична, поради навлизането на енергията на Плутон във Водолей. Призовете виолетовия пламък от неговия първоизточник да постави защитен кръг около вас по време на и след медитацията. Помолете го да преобразува всичко, което не служи на светлината. Визуализирайте как от централното слънце на Вселената се излъчва един сияещ стълб от бяла светлина. Който преминава през централните слънца на всички галактики. Преминава през централното слънце на галактиката Млечен път. Преминава през Плутон във Водолей.
и през всички същества на светлината в Слънчевата система. Визуализирайте стълб от светлина, който преминава през всички форми на живот на Земята и през вас до центъра на Земята. Повторете на глас три пъти следната декларация, за да помолите Сен-Жермен, на когото е възложено да въведе една нова ера за Земята, да помогне в тази трансформация. В името на Аз съм, което Аз съм, аз призовавам Сен-Жермен. Сен-Жермен, поведи Земята в една нова ера. Премахни от земята остатъците от стари времена и донеси светлина и изобилие за човечеството. В името на Аз съм, което Аз съм, аз призовавам Сен-Жермен. Сен-Жермен, поведи Земята в една нова ера. Премахни от земята остатъците от стари времена и донеси светлина и изобилие за човечеството. В името на Аз съм, което Аз съм, аз призовавам Сен-Жермен. Сен-Жермен, поведи Земята в една нова ера. Премахни от земята остатъците от стари времена и донеси светлина и изобилие за човечеството. Визуализирайте как виолетовият пламък обгръща земята, пречиствайки всичките й енергийни канали, вихри и мрежи.
визуализирайте как виолетовият пламък преобразува това, което не служи на светлината и трансформира земята в ерата на Водолея. Визуализирайте как виолетовият пламък премахва цялата тъмнина, неравенство и бедност от земята и носи изобилие на човечеството. Визуализирайте началото на новия велик космически цикъл на ерата на Водолея, който донася чиста светлина, любов и щастие на всички същества. Победа на светлината.